днешния епизод ще видите. Продължавайте да четете. Бялата фанелка иска да ми папка яловата слива. Да. Е, тук спре! Спре и ми вика яловица! Е, така. Да. Но сама казахте, че имате дете. Да. Питайте го. Как разбра, че съм яловица? Ами така де, всеки с вкусовите си предпочитания. Аз искам да благодаря на нашите зрители, че предпочитат винаги съдебен спор в събота и неделя. Здравейте, аз съм Ромина Тасевска, а това е пристав Валентин Василев. Здравей, Роми, изглеждаш прекрасно днеска. Да, много хубав цвят си избрала, между другото. Напълно по темата. Цвят слива. Така, точно така, нали, трябва да сме. Напълно по също така искам да ви кажа, че днеска... Добре. Искам да ви кажа, че днеска Ищцата, между другото, е голяма фенка на уличното изкуство и обича да прави графити по стените на градовете, на града. Аз си мислих, че това по принцип е при тинейджерите, нали? Там нещо драска, този плюс онзи, ами... вечна любов, обаче явно не е така. Това е нещо подобно, но предстои, нали, да... О, значи имаме и любов там. Да. Любов или омраза ще видим след малко, защото ни предстои да разгледаме спор между съседи за бокуци в двора и обиди по стените. Нека посрещнем Ищцата Ана Гълъбова. Това за мен ли е? Да. Това е от мен. Много ви благодаря. А това от фирма. О, много благодаря. Аз мислих, че от ответника, ама... Ответника не. Направо няма нужда от това предаване. Ана е права и готова. Ищец Ана Гълъбова от град Самоков завела иск срещу съсед. Ответната страна спора не се явява. Представлява се от служебен защитник. Представям ви адвокат Кристиан Гиошев. Ето, и сега колекцията е пълна. Това цвети от мен ли да се приеме едното ще две, ами, дали? Ти си вземи и полука следващия път само с цвете. А, редно е. Здравейте. Ответник Петър Чешмеджиев не се явява, представлява се от служебен защитник, който оспорва иска. Виж как сме се мачнали, да, както обичам да казвам. Въпреки че ние имахме договорка, но аз бях сигурна, че какъвто и цвят да сложа, винаги ще... В последния момент разминихме нещата. Ами винаги ще кореспондирам с тебе. Просто няма при как. При толкова така палитра от багри, да. И ще изглеждаш наистина прекрасно. Благодаря и ти. Ана, какви са тези спорове? Вместо да си пиете кафето или винцето заедно, вие се карате по съседски. Еми, той постоянно създава интриги. Какво? Какъв е проблема? Значи проблема ни беше преди 8 години да се застрои масивна ограда между нас двата имота. Между двата имота да има ограда? Да. И каза, че имал да взима земя от мен. И да, сина ми беше в чужбина, в Англия, на работа. Вика, обади се на сина ти да ти изпрати пари, аз съм ти намерил майстор. И от, с твои средства да направя оградата. А кой претендира за тази? Кой иска тази ограда? Той или вие? Той казва, че има да взима земя. И... Разтичах се по общината и с кадастралната карта на имота викат жената, каса ти границите. Няма какво да взима. Няма той какво да взима. Ако решиш да построиш, това е, вика, незаконно. Трябва да има подписи от комшиите и тогава да се въведе в план ли там, mm-hmm, какво трябва. И да е законно. И да си стане законно. Така, преди години аз съм била по чужбина също на работа в Италия като болногоедачка. Не съм била в къщи. Когато са строили моите родители и неговите, mm-hmm, той е имал бараки за дърва. Но е била обща предполага? Не, или? Пак си имаше граница, нали? Но те са живяли в мир и хармония? Да, не сме имали. После лъжи, че съм откраднала от дървата, че съм откраднала мрежата, е такива неща. Което не е вярно, защото аз съм била 10 години в Италия като болногоедачка. След това с сина ми съм работила в Англия. Все пак съм имала пари, за да си закупя тези дърва. Адвокат Гиошев, има ли някакво доказателство, че Ана е откраднала тези дърва? Ми, остава да видим в хода на процеса предварително. А вие не знаете ли нещо? Еми, нямам такава информация.
предварително. И си, така, когато си търпе го 8 години, нали, той обиди, тръгнем за работа или тръгвам за някъде и чакам, нали, такси ми каже, изчакай на другата прека, че имам да вземем още един човек, да не се да обикалям, нали, шофьора. Излизам на неговата улица и чакам така на ъгъла и той си разхожда кучето и по едно време ме вижда и вика, мама, ти куку. Обаче в този момент ми звъни шофьора на таксито и аз вада телефона и той се стъписа. И си взе кучето. Може би е помислил, че ще го снимате. Може би. Така. Добре, това... останалата история ние ще видим в репортажа, да. И ще видим самият човек, който си позволява така да говори на жена и въобще да използва такива думи. Само след малко в репортажа. Уважаеми зрители, очакваме вашите въпроси и коментари на официалната страница на Съдебен спор във Фейсбук. Знаете, че Съдебен спор е изписана на български език с главни букви, по което се отличава от фалшивите страници. Може да се свържете с нас и на редакционният ни телефон, който е 0886363444. След кратко прекъсване ще видите и ответната страна в спора. Пиши ми писма, любовни, пиши ми... А, любовни? Да. Ето жена ми. Бихте ли зачели част от любовното писмо? Здравейте отново! Продължава излъчването на Съдебен спор. Исата Ана Гълъбова е завела иск срещу съсед, когато опреква, че изхвърлял боклуци в двора й и системно я наричал Ялова. Ответникът Петър Чешмеджиев се представлява от служебно назначения адвокат Кристиан Гьошев. Петър заяви, че Ана му е писала любовни писма. С обиди по негов адрес изписала и стени на трафопост в града. Много романтично. Подробности от репортажа на главният ни редактор Жоро Игнатов. Господин Чешмеджиев! Петър Чешмеджиев! Успокой се, мирувай, мирувай, мирувай. Вие ли сте Петър Чешмеджиев? Здравейте. Зло куче имате. Така изглежда. Жоро Игнатов съм от Съдебен спор. С нас се свърза Ана Гълъбова. Дъното на вашия имот граничи с нейния. Тя твърди, че от 8 години изхвърляте боклуци в двора й. Така ли е? Не знам. Я. Тя не е добра. Не знаете кого да питам? Еми, питайте нея. Може да дойде да влезе да видите какви бокуци хвърля нас, за да установи истината. Какви бокуци хвърля съседа ви, господин Чешмеджиев? Камъни хвърля, батерии, стъкла. Какво му попадне това? И така от цели 8 години? Да, сега, ето аз даже съм снимала, след това мога да го покажа. Какви бокуци ми хвърля. Един ден се обърна, викам, стига, му казвам, стига ми хвърля бокуци из двора. Яловице, малумницо, иди се лекувай, всичките ти хвърлят бокуци. Е, такива неща. Ти не мога да се движи спокойно. Пращате ли на преглед? Виж, имам смеха ви като знак на съгласие. Иронично. Може да видите тук къде е писала. Тя не е добре. Да, аз... Психически не е добре. Моля... Позицията на какъв ви поставихте диагноза? Психиатър ли сте? Аз не съм, обаче хората, с които се занимава това през целия квартал, имат неопакване на различни. Айде бе. Целият град. Айде тук, бе, да отидете... Нека да се ограничим до вашата комуникация. Да. Обиждате ли я? Наричате ли я с обидната дума за безплодна жена? Тук на другата прека миналата година... Нека. Той се обърна, чаках таксито и той се... Мама, ти букуко! И като вече извадих телефона да го държа, чаках таксито и той с кучето си разхождаше и тръгна надолу да се пребере. Да. Аз може... Имал ли сте сексуални намеци и намерения към майка й? Подослъщите ми е да говорим с нея. Абсувате ли я? Аз никога не съм абсувал. Нека ако има свидетели да каже. Ако има свидетели. Но вие заснела как хвърляте бокуци в двора й. Тя може да каже всичко. Елате да видите какви бокуци мога да хвърлям аз. Ама аз имам и камери. Сега вижте. Свалиме и от мътни малко. Тя е неграмотна.
Неграмотница си. Идете да видите тук, да се качим с колата. Така. Да видите какви писма ми пуска тук. Не ѝ обръщам внимание, защото и по-досрочно ми се занимава. Какво ви пише? Пише, да ми хвърля бокуци. Това беше преди 3 години. Му оставих бележка на джипа. А, така. Значи тя, така, отидах в полицията, получих писма, отидах, починала една от кучето, от двора. Е, там са лайната, закачени за оградата, ще видите. Изпражненията от това куче? Да. Турите ли и градината? Чувате колко убедителна? Което иска да кажи. Аз мога също да говорим, да. Така че... Покажете един такъв видеоклип, който разобличава господин Чешмеджиев. Даже, ето и тук, гуми. Моля ви се, нека докаже, нямам нищо напротив. Аз мога да плювам, да казвам много неща, но като нямам... Аз имам жалби в полицията. Онзи ден вземава една търба и треска, вика, аз не обръщам внимание. Ето тук, Макс. Вижте сега стъклата. Не, стъклата не доказват авторството така на деянието. Покажете как той хвърля бокуци. Значи от камерата трябва да свала, за да се докаже. Да, ще свала. Как започна всичко? Защо си влушихте отношенията? Влушихме си ги, защото той искаше да в мое место да изидам довар. Довар да изидам. Така. И каза, обади се на сина ти да ти прати пари и в твое место, аз имам место да взимам от тебе. Така, разтичах се вече по кластера. Имали сте спора къде да бъде границата? Да. И вече разбрах, че той ме лъже, омагьосваме и хората ми казаха, не дей да правиш масивно, защото утре ще ти я бутнат. Това трябва, вика, комши да се подпишат, да се направят. Магията не ви хвана. Да, и те така. И той си направи драварни. Здраве ми мога да ви кажа само. Попитайте брат и за какво става въпрос. Нейния брат. Вчера беше тук... Какво ще ни каже? Гости. Ми беше на гости. С нейния брат вие сте в добри отношения. Абсолютно. Казва, не се занимавай с тази нормалници. Ето тук е къс, ви се къс. Аз съм... Знаете ли, често това е най... Комплимент и прекрасно изглеждате. Не бих ви дал годините. Но тези обидни квалификации често служат някого, за да бъде уязвен, ненужно, излишно, обиден. От достоинството не се занимава с нея, моля ви се. Но така или иначе се занимавате с нея, искате или не? Не. Тя, аз имах ограда преди леко. Яловицо, аз минавам си мочето, той минава с джип. Яловицо, значи ако има камери там, ще ги свала и ще ви докажа. Да, ще свала. Предполагам, нямате деца и това е начинът той да ви уязви. Отивам да дам жалба при кварталния и му обяснявам, че ми хвърля лайна от кучето. И той вика, вие получихте ли писмо от... Викам, да, получих. Викам, казаха ми към вас да се насоча. Обикновено прокуратурата постановява отказ да се образува досъдебно производство, защото това не е престъпление от общ характер. И викам, искам да подам жалба, че ми хвърля и лайна от кучето му. И той вика ми, той е с деменция. Дементен сте били, по твърдение на районния инспектор, бивш квартален. Емил Петров се казва. Вземете и от тех интервю, ще ви кажа за какво става въпрос. Тя не е добра тя жена. Където е починала работа, всеки ден е гонат, занимава се с глупости по целия... Но не е нарочила друг, а именно вас. Защото тук преди няколко години ми открадна оградата. И аз се питам, кой открадна, вика, тя не знам. Добре, кажи кой ми... Откраднахте ли оградата? Ма глупости, това си е внушило нещо, че съм откраднал. Ние имахме драварник, когато си разделих двора с брат. Драварник или краварник? Драварник. Нали, за дърва. Така, когато си разделих двора с брат ми, тогава вече всичко се свали и си сложих прозрачна мрежа. Така, камъни фърлят... Госпожата, която надзърта, предполагам, че е вашата съпруга. Да. Тя също я е обиждала. Да. Значи, не месни мен. Искате ли да ви вода в нашия двор, да видите какви кръстове ми слага? Като за начало, искам да ми кажете дали я обиждате. Но ти си го обърнала към нас, мила. Значи, нас ни благославя. Правихте едно красноречиво движение, хващайки се за врата. Искате да я удушите? Питайте за нея. Питайте... Прихава е съпругата ви. Не, питайте за нея какъв авторитет има в града. У района, питайте за нея. Това е една жена, която... Аз съм бил също вас колега.
Бил съм също в тази сфера, съм работил доста и по-същото ви заедам с нея. Елате да видите само за какво става въпрос. Елате само за секунда. Кръстове нарисувани от Ана. Елате. За да спре, истински кръст, за да спре, за да не хвърля букулци в двора. И смятате, че кръста ще го спре? Мислех, но той е безсмъртен. Това е. Да, безсмъртен. Искате с кръста да го спрете или да го убиете? Не, да го спра. Да го спрете? Да, да го спра. Това е дъното на вашия имот. Ето го и кръста. Кръста как ви действа на вас? Аз съм християнин. Значи не намирате нищо смущаващо? Не ме притеснява. Тя всека вечер, тя не е нормална, всека вечер тук с една търба треска там, треска, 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 треска. Не обръща внимание. Пише ми писма, любовни, пише ми... А, любовни? Да. Ето жена ми. Бихте ли зачели част от любовното писмо? Отдава съм го смисъл. Нека би имаме тук престани да се занимаваше такива работи. Постоянно пише глупости. Ако отидете тук на пълна... Възможно ли това да е несподелена любов? Да не сте отговорили на чувството? По-достоинството ми е. По-достоинството ми е. Когато говорим за чувства, няма място за достоинство. По-достоинството ми е. Вие сте верен на съпругата си. Имам чест, моля. Верен на съпругата си. Господин Чешмеджиев ми каза, че сте му писали любовни писма. Вярно ли? Глупости. Пълни глупости. Това е пълна простотия за мене. Значи той може да си каже много но неща. Но простотията дали е вярна? Коя? Че му пишете любовни писма. Не е верно това. С простотия не се занимаваме ние. А значи когато живуваше с нас, скара се със едните, скара се с брат и разделиха то и почна. Бате Пепи и Лело Наташо, бате Пепи и Лело Наташо. И тогава вече бате Пепи, тя толкова го хареса бате Пепи. Намира го привлекателен като мъж. Този факт на вас ви е известен. Вие ревнувате ли? Не, от нея. Чухте ли го какво псува? Никой не е чул. Никой не е чул. Аз да ме те. Аз да ме те напсувам, че както. Да, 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 много си ми симпатична. Много си ми симпатична. Нема да го студена поща я харесате. Не бива така. Се бъркаш в семейството. Ясно ли ти е? Да. Да, ето сега казваш мъжът и то ще видите, детето е с мене. А, така. Ама тебе те оставиха децата, ти ги раздели децата с мъжът ти. Всеки ви говори. С което какво искате да кажете? Че те са конфликтни хора, близките си им ги изоставили? Кой? Ема ето тя как говори за моето семейство. И разбира се, вие ни оставате длъжна. Еми, как си остава? Значи, тя, мен ме говорят, тех не ги говорят. Те са идеалните. Съпругът ви във ваше присъствие показвал ли е среден пръст? Да, не. Да, с джипа миналата година, когато бях горе при казармата. Да, и ти се смееш от джипа. Да, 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 да. Аз не съм те видяла. Е, искаш ли да ти подам аз нещо друго? Да не е среден пръст. Искаш ли? Айде, после. Ще трябва да сложа червена точка. Не показвайте други неща. Господин Чешмеджиев, къде искате да ни заведете? Точно там, дето съм писала. Там, където всекъде пише. Насекъде по града пише. Насекъде по града пише. На града не съм писала. По стълбове, по асфалт, къде? Там ще видите, по стените. Клипове пуска по телефоните и т.н. Клипове не съм... Тръгваме по следите на вашите писания. Хайде. Аз си казвам, че съм... Това е трафопост. И тук с сини букви пише Вакаре Лецо. Е станал клошар. Вакаре Лецо е станал клошар. От кого е написано? От вас? Да. Кой е Вакарелеца? Той е Вакарелеца. На него така му е прякора, Вакарелеца. След това написах... Имате ли прякор? Да, Вакарелеца. Тя ми го красива. Аз не, то целият град. Ето къде ще влезнем и целият град се каже, че му вика така. Даже му викат Вакарел е суконската глава. Да. Това пък защо? Е, не знам. Това си му е така от едно време. Така. Продължавайте да четете. Бялата фанелка иска да ми папка яловата слива. Да. Ето къде спре. Спре и ми вика яловица. Е така. Да. Сама казахте, че имате дете. Да.
Питайте го. Как разбра, че съм яловица? Имал ли сте намерение да хапвате сини сливи? Глупости. По-достойно от 10-ти път казвам да се занимавам с нея. Значи, не ви стига да се обиждате очи в очи, а си пишете и по стените. Да. За да го... Какво още ще прочетем? Това е те. Има една Хриси, която върви по улиците и се мушка в контейнерите и събира букуците и аз ги сравних двамата, защото то постоянно... Вакарелицо и Хриси са първа класа кошари. Да. Това е... Това не е вчера, това има една неделя, как съм го написал. Една неделя има тук, как съм го написал. Случайно ли избрахте синия цвят? Да, случайно. Да, случайно. Да. Случайно го избрах. Остана още малко свободно място. Има. Смятате ли да го запълните? Да, ще го запълна. С какъв текст? Издайте в аванс. Е, сега не мога. Кога ви идва на вас музата за писане? Когато той ме пресрещне и почне да се подиграва с мене. Да, е тогава вече. От кое се почувствахте най-обидена, най-засегната? За най-обидена и най-засегната, че ми вика яловицо, малумницо, да тайката, букуко. Е, това са неговите постоянни цинизми. Господин Чешмеджиев, на няколко пъти казвате, че ви е по-достоинството, но случва ли се да си изпуснете нервите? Никога. Специално за нея... Кавалер до ента степен. Джентълмен. Попитайте някой, съшлете някой, така случайно. Що за човек съм аз? И с какъв авторитет съм? По-достоинството си на нас не е. Като е по-достоинството, защо ми хвърля? И след като е той предупреждаван от полицията, защо продължава? Да ти налага психически тормоз. Как се чувствате в резултат на тормоза? Е как? Как ви действа? Как го понасяте? Не, вас питам. Как ви се отразяват тези вреди, тези щети? С болка той ти се подиграва. Ама само аз не съм. Има и други комши, които са потърпевши от него. Даже ще ги извикам да го приказват. Да. Госпожо Гълъбова, какво искате от господин Чешмеджиев? Искам, като ме види, все едно не ме познава. Да не отваря стъклата на джипа и да не вика малумницо, да не вика яловицо, да си затваря един път устата завинаги. Ана, като футболен фен, утресите така ходят и драскат по трафопост. Така е, неволята ме добре. Добре, дай сега, ако тук имахме една дъска и много ме я, че не го предвидих, какво бихте написала? Значи... Или вие пред хора? Не. Нещо за него, айде, надявам се, не за мен. Творчеството обича тишината и самотата, така че... Пред други хора няма да... Точно така. А с какво ви привлече вниманието точно трафопоста, за да... Излете творчеството си там. Защото той натам всяка сутрин и след обед ходи, защото има овце, гледа на един негов приятел овцете. И минават хора, които много и не го уважават, които на тех им прави мизери. Има хора, които са по-тостевши. Тоест, вие знаете навиците му? То цялата махала пищи от него. Добре, Дея, не се ли опасявате, че така ще загледа надписите, ще се увлече и може и да катастрофира нещо? По-лошо да му се случи, като се види там името. Той спира на чешмата, мие си бутушите от калта и стриша там, лайнат от овцета и чете. А вие всичко това се го предвидела, че там може да се случи? Там ми казаха, не... Кой има? Има ли някой? Какво? Кога, наистина, кога пишете? Смисъл, кога отидохте потълно? Единия път след работа отидах, защото като се върнах от работа и имаше едно така доста големичко шишенце, празно от парфюм, ми беше хвърлил. И се ядосахте? И аз се ядосах, хвърлих му шишето обратно в двора, то се счупи и отидах и написах. Добре, да не се ли притеснявате, че ще ви види някой? Не се притеснявах от нищо. По принцип е незаконно, само да уточня. Адвокат Гиош. Така. Не е лесно да се драска. Обикновено в големите градове, като драскат така по различни... там ги си имат. Това е ясно, има нови химически такива...
Еми, неща, с които ги чистят. Жалби издадах до прокуратурата и оттам получавах отговори от полицията, предупреден. И накрая никаква полза. Абсолютно. Няма жената, полиция, няма жената прокуратура. Жената е взела в нейни ръце ситуацията. Еми, когато хората взимат нещата в своя ръце. Еми, така. А вие взимате ли нещата в своя ръце? Позволявало ли сте така да пишете някъде? Е, като малък съм писал. Еми, не, Ботев съм писал, Пловдив съм. Е, знам, не, че сте голям фен. На... Писал съм. Между другото, да. Добре, знам, че сте голям фен. Феновете на Ботев Пловдив са истински утраси за палянкости, но добре да. Като изключваме футболните пристрастия за любов, защото мисля, че обикновено за любов не съм писал. Не. Еми, тогава, като бяхме по-малки, нали, футбол, момчетата, знаеш от какво се интересуват главно тогава. Ние сме от по-старяващото поколение. Е, хубава работа. Добре, истина е сега. Аз ви казах, че трябваше от началото да приключи. То цветя, то тук обиди. Добре, няма значение, но пък имаме си тук присъстваща в това по-млада поколение. Нашия пристав. Вие нещо, позволявало ли си да пишеш обяснения, признания? Не, не, аз такива неща не пиша по стените. Не се ли вдъхнови, като видя на какво е сътворила? Ами не се вдъхнових определено. Не ми харесва изкуството, където практикува. Но пък Ана, това според вас е единствения начин просто да спре. Не спира то човек. До вчера ми хвърляше. Продължава. Продължава си да си хвърля. А може и жена му? Не, може и жена му да го поддържи и да хвърля. Може. А свалихте ли записите? Зарекохте се, да, че ще свалите. Да. Ей, сега ще ги дадете на съдия Сотиров. Нека го поканим. Всички да станат близа. Почитаемият съдия Иван Сотиров. Добър ден, уважаеми съдебни заседатели. Добър ден и на Румина Тасевска, красивото цвете на съдебен спор. Сядайте. Откривам съдебното заседание. Започваме гражданско дело. Образувано е от Ана Гълъбова. Става дума за съседски спор. Да. Правилно ли разбирам, госпожо Гълъбова? Вие сте редовно призована, а Петър Чешмеджиев, който също е редовно призован, не се явява. Представлява се от служебния защитник, адвокат Кристиян Гьошев. Няма процесуална пречка да се разгледа делото. Да му дадем ли ход? Да го гледаме ли? Да. Госпожо Гълъбова, съдът определи. Дава ход на делото. Поддържате ли исковата си молба? Предявила сте исков за изхвърлени буклуци във вашия двор и за обиди. Да. Това са двата елемента, по които предлагам да разгледаме днешното дело. Петър Чешмеджиев ви засегнал устно, а пък вие сте му отговорили писмено на стената на Трафопост. Да. Има ли такъв? Да. Възможно ли да сложим такъв знак за равенство? Да. Подавате ли жалба до полицията във връзка с неговите действия? Отговор? Отговор има ли от прокуратурата? Може ли да ви дам писмата? Да, дайте ги на пристава. Той ще ми ги подаде. Имам предвид. Вие подавали ли сте жалби не само за буклука, а и за обидните думи? Давах, ето. Вижте колко. Имате ли отговори? Ето ги. Дайте ги всичките. Трябваше още да търса. Един момент. Адвокат Гьошев, вие ако имате писмени доказателства, използвайте докато пристава е до вас да дадете нямаме, и вашите писмени. Нямаме писмени доказателства. Сега ще ги разгледаме всичките. Ние ще ползвам само репортажа. Госпожо Гълъбова, съдите ли Чешмеджиев за пари, обезщетение за морални болки и страдания? Искате ли да ви компенсира парично? Да ви заплати, като по този начин да получите удовлетворение от това, че ви е засегал, обиждал, наричал ви е яловица. Твърдите, че съпругата му е казвала, че ви е казвала малумница и така. Ама казват така, да. Пари искате ли? Не искам пари, просто искам едно спокойствие и да спре да ме пресреща и къде ме види да ме обижда и да спре да ми хвърля буклук. Имате ли, а вие самата, имате ли съставен протокол да се въздържате от психически тормоз? Няма. Към него, а той към вас. Знаете ли да е подписал такъв протокол? Не знам. Има такова постановление на прокуратурата. Не знам. След малко ще ги дам да ги погледне и адвокат Гьошев. Те обаче всичките са с отказ да се образува досъдебно производство с препоръка полицията да вземе мерки по закона за МВР. Свидетели на обидни думи към вас има ли? Към вас
очевидец, свидетел, който вие да сте обиждана с непристойни думи. Сина ми, защото той си... Той присъствал ли е на подобни неща? Ние в двора сега, като бяхме. Това е Емил Драгомиров, да, ли е? Добре, след малко ще го разпитам. Така и не чух парично обезщетение, претендирате ли? Кога за последно е хвърлял боклуци във вашия двор? До вчера. Добре. Видеозаписи имате ли? Това видеозапис ли е? Да. Добре. Но това е, нали... Тя вчера не съм сваляла. Адвокат Гьошев, становище по допустимост и по основателност на исковете. Искът е допустим, но според мен неоснователен и надявам се и недоказан в хода на процеса. Имате ли възражение срещу обстоятелствата, на които се основава госпожа Галабова? Само искам да пита дали, в смисъл да уточним във връзка с това дали е по 45 ЗЗД. От гледна точка обида, на това дали, е, обида, дали искате клевета, вреди от обидите. Приемете, че сме в давностния срок. Приемете, че гледаме нравствени болки и страдания в последните 5 години. Да. Становището какво е? Становището, че иска е допустимо. Да приемем ли документалния репортаж на Жоргина? Да, да се приеме задължително, защото... Настоявате, защото там има изписани неща. Абсолютно. Добре. Тя приемате ли ги като обида? За вашия доверител имам предвид. Да или не? Естествено, те са реципрочно на това, което... Докладът по делото е, предявени са, това, което преди малко ви липсваше, предявени с искове за вреди от непозволено увреждане, от обидни реплики на вашия доверител, адвокат Гьошев, чиято вина пък се предполага до доказване на противното. Тя ни е посочила съответния извършител. Сега, всичките тези откази да се образуват до съдебно производство, включително препоръка на прокуратурата да се стави протокол по закона за МВР, ще останат на вашата банка. Те са представени. Благодаря. Доказателства. Съдът определи приема представените доказателства. Считам ги за абсолютно необходими и относими към предмета на спора. Да влезе свидетел Емил Драгомиров. Къде е господин Драгомиров? Заповядайте, застанете до госпожа Галабова. Доколкото разбирам, вие сте нейн син. Желаете ли да свидетелствате? Желая, да. Имате право да се откажете. Ами не желая. След като приемате да свидетелствате, само истината и никакво затаяване на истина, за лъжесвидетелстване се носи наказателна отговорност. Господин Драгомиров, присъствали ли сте на контакт между Чешмеджия, вашия съсед, и вашата майка, при която да са си разменяли обидни думи и реплики? Значи лично и на контакт. Кога и какви думи? Лично на контакт техен и на техни спорове съм присъствал. Това беше преди много години. Какво си размениха? Ами той си стои в неговия двор, майка ми в нашия, и през оградата си разменят обиди и всекви. Така? Друго? Някъде на улицата? На улицата не, като... Само в двора? В последните 4 месеца съм си вкъщи, не съм в чужбина, и съм стоял в двора отзад и съм го слушал лично как е псул. И продължава да фърля предмети. Дори и до мене са падали камъни. Камъни? Да, от миналата седмица. Други вещи? Да. От миналата седмица батерия удари колата ми. Колата ви в двора ли е, или на... В двор. В двора ви? Паркирам си я вътре в двора и се принуждавам да я местим все по-напред към вратите. Сега погледнете към цветното сако на адвокат Гьошев. Защото здравейте, той ще ви зададе въпрос. Здравейте. Давайте, колега, по-стегнат. Да ви питам дали вашата майка сте ставал свидетел, видно от репортажа е писала някакви обиди относно лицето, което защитава днес. Става ли сте свидетел на това как тя ги е писала? Не съм ставал. А вие как бихте коментирал ами, това нещо? Това е провокация от негова страна, как да коментирам? Адвокат Гьошев, това е признание на благоприятен факт. Няма да разпитваме свидетеля за това. Става дума за обида, клевета, непристойни изрази, както той преди малко спомена. Да, може ли да ги назовете тогава конкретно? В конкретика? Обидите. Какви обиди, да? Ами, тя ги каза. Не, вие. Просто тя ги каза, вие ги кажете. Еми, псува, обижда я, опитва се... Искам да ги кажете на съда. Еми, ето казвам ги. Ами, кажете ги, де. Ами, сега, псува я. Обърнете се към мен. Така. На мен лично ми липсва конкретика във времето. Ама това продължава, кога от много време продължава това. Кога за последен път я е псувал според вас и вие сте чул? Преди 2 седмици аз бях отзад в двора и знаете чух ли повода, по който са си разменили тия реплики? А тя какво му каза? Провокира ли го сте? Не, тя нищо. А тя си мълчи? Ние си стояхме в двора и си мълчахме. Разбрах. Да видим просто какво ще стане.
Върнахме букуци. Да, защото той хвърля сутринта букуците. Майка ми по някое време ги връща обратно в неговия двор. И той пак ги хвърля. Край на съдебния процес. Като псува през това време. Достатъчно. Оставете ги там. Оставете ги на вашата банка. Да. Госпожо Гълъбова, погледнете към мен. Какво решение очаквате срещу Чешмеджиев Петър? Искам да му остави на мира, където ме види. Все едно аз не съществувам за него и да спре да ми хвърля букуци в двора. Защото даже по-миналата седмица извиках един комшия да подмести колата по-надолу, за да не... като хвърлят букутой камън и какво ли не батери, да не щупи колата стъкло. Е така ми постоянно треперят ръцете сега, и дрехите по цял ден. Сега ще чуете пледуарията на адвокат Кристиян Гьошев. В ход по същество. Уважаеми господин, сега моля да отхвърлите иска като неоснователен и недоказан. Считам, че на първо място, ако приемете, че са доказани по някакъв начин обидите, отправени от моя доверител към ищцата, то е на лицето наречената риторсия в правото, когато сте отвърнала с реципрочна обида на това, което ви е казал той, поради което това се изключва отговорността и на двамата. Ето защо моля да отхвърлите иск. Оттеглям се на тайно съвещание. Всички да станат! Емил, нали? Така. Да. Вие как понасяте цялото това отношение и тези обиди, яловица? Не знам, това някакво конкретно там за вашият край ли е обида? Лично. Това не сте го чули? Ами да, просто не съм бил там, когато го е казал. Как да го приемам? То аз работя в чужбина. Но майка ви се оплаква, предполагам. Така е, постоянно ми звъни и ми се оплаква. Добре, да, аз имам въпроса. Това не е ли предпоставка за саморазправа? Списал, минавало ли вие пред закъла да отидете буквално да го хванете за гушите и да му кажете ей? Ей, какво ще спечелим с това? Точно. Това е хубаво. Но аз по този начин се обръщам и към адвоката Гьошев, защото нямайки някакъв закон, това предпоставя някой да отиде да се му разправя. Това е системен тормоз, обиди, хвърне, истината... чакам и то вече ти писва. Истината е, че тези случки не са една и две и често се случват в ежедневието и битието, особено на българина, поради което има някаква качили празнота в закона или т.е. по-точно неприлагане на закона от правоохранителните органи. А какво следва да се направи? Да отиде и да бъде предупреден? Това е на протоколите, които Министерството на вътрешните работи издават. И ако продължи, вече може ли да бъде заключен? Има такова основание. Въпросът е, че обидата се преследва по частно правен път, т.е. не прокуратурата. Тоест отнема... повдига обвиненията, а самият човек трябва да заведе дело в съда по частно правен ред. Тоест той влиза в ролята на прокурора и повдига така обвинение на човека, конкретно, нали, за, тук говорим изцяло за обиди. И през това време си търпи обидите, да му се сипят на главата. Така да кажем, няма друг избор, да. А Петър има ли деца? Има. Има. Колко са големи? Големи хора се предполагам? Да, те са. А вие разбирате ли се? Познавате ли се? Не, аз нямам контакти. Аз работя в чужбина. А може ли да потърсите някакъв контакт? Може би между вас първо да се изгладят нещата, за да се изгладят и там. Едната доколкото знам и тя е в чужбина. Другата, тя си има собствен бизнес. Занимава си с нейните си работи. Да разбирам ли, че кръста, който сложихте там горе, не помогна? Защото продължават. Не помага. Нещо, може би трябва да го напръскате със светена вода. То кръс, това светена вода е видео. Съм... пръскала се, значи... съм се молила и... как се обяснявате всичко? Не претендирам нищо към него, нито искаме парично обезщетение, нито нищо. Просто искаме да спре да хвърля и да се продължаваме да спре... нататък. Това е най-нормално, нали, да искате да имате някакви... достатъчно сме заети в ежедневието да се занимаваме с... има осъдителен диспозитив, едно решение с... по някакъв начин това е начин да бъде възприян човека от действието. Това е идеята на процеса, защото като го осъдите един път 1000, 2000, 3000... Точно така. Това е жоба на някой, винаги се получава. А може ли да бъде осъден някого, за да не извършва за напред такива действия?
Ами, пак ви казвам, сега това в случая гледаме типично дело по гражданско правен ред, но има и наказателно правен ред. Mm-hmm. По някакъв начин наказателния съд по-респектира на, така, с самата си осъдителна присъда, признавайки виновен някой в извършване на престъпление, значи, макар и не от може би е по-добра характер. Идеята да си държите там колата, така че ако попада някой камък или батерия, да може да го осъдите. За още по-голяма и сума и да има повече. Въпросът е, че всичко е въпрос на доказване. Тоест, този, който ами, ето, твърди, за това трябва жената да докаже. И това си е инсталирала камера. Аз питах свидетеля няколко пъти да назове убийте, защото ако вие се изправите по принцип, както и сега пред съда, трябва да назовете. Независимо виждам, че сте интелигентен човек и не искате да говорите нецензурни неща в ефира. Ами за това може да го направи сега по време на рекламите. Уважаеми зрители, ако искате да разгледаме и вашия казус, обадете ни се на телефон 0886363444 или ни пишете на адреса, изписан на екрана. Задължително посочвайте телефон за обратна връзка. Прекъсваме за малко, след което ще видите моралния вод и съдебното решение. Може сега, ако искате да... След рекламите. Днес разглеждаме епизод на съдебен спор, който условно сме нарекли «Хвърлям и бакулци в двора». Това твърди ищцата Ана Гълъбова. Ответникът Петър Чешмеджиев се представлява от служебно назначения адвокат Кристиян Гьошев. В момента пристав Василев събира моралният вод, а пък ми е много интересно наистина как вие ще реагирате. В случая бих поступила така. Няма да реагирам, няма да отговарям, няма да рисувам разни надписи. Просто той няколко пъти да си ги слага, тя да се отнася мило. Друго решение не виждам. Аз също съм чувала за такава практика. На злото с добро, усмихвайте му се, подминавайте го, въобще не регистрирайте това, което казва. И като му гледам интелекта на как човека, смятате? Това заслужава. Възможно ли е? Може ли да потиснете вашите силни чувства и емоции? Още повече ще... Как ще го озвери? Това е... Мислила ли си или просто наистина ви е прекалено вече напрежението? А, мисля го. Просто да го игнорирате. Да, тотален игнор. Да. Ма той си, той си е тотално игнориран. Аз не съм общувал с него от много години. Да, може би и ваша майка. Нека да не игнорираме пристав Василев и да чуем моралния вод. Нашите съдебни заседатели са гласували категорично за ищцата с 12 вота и няма никой гласува за ответника. Никой не подкрепя Петър. Едно топче да не ми сложите на мен, може би. Еми, цветната сако не стига. Явно. Ето, хората ви подкрепят. Не го приемам лично. Страна са, което не означава да продължавате сега да пишете. Не, няма да пиша. Нали така? Но просто според мен наистина трябва по някакъв начин тотално да го игнорирате. Това е следствие от неговия натиск. То не може да продължава така. Тя се превръща в негова слуга. Ще му ходи всеки ден по двора, събира бокуч. Зависи доколко наистина тя допуска това да й влияе. Ами явно и влияе, защото той мен като ме няма. И знае, че аз съм самичка. Ами обмислила ли сте да си продадете къщата и да отидете някъде другаде? Това ни е наследствен имот и не мисля, че... Не го... Не е от родителите. Че трябва да го продаваме. Добре, нека да чуем и съдебното решение. Всички да станат ви за почитаемият съдия Иван Сотиров. Зависи кое ти тежи повече. Внимавай и записвай. Съдебно решение. По исковете на Ана Гълъбова против Петър Чешмеджиев съдът намира следното. Страните са съседи, истцата се оплакват обидни думи, изречени от ответника, който изхвърлил буклук в двора й. Истцата не предявява размер на паричното обезщетение и представя писмени доказателства с откази да се образува досъдебно производство. Ответникът чрез служебен адвокат Гьошев оспори исковете като неоснователни. Съдът е сезиран с искове за нравствени вреди, причинени от Петър Чешмеджиев за отправени обиди и клеветнически думи и за материални вреди от изхвърлени от ответника буклуци в двора на истцата. Освен да посочи извършител, истовата страна трябваше да удостовери пряк вредоносен резултат от действията на ответника. По делото бе разпитан свидетел за претърпени болки и страдания, изписаните обидни изрази от Ана Гълъбова на стена на Трафопост, съдът приема като гражданска реторсия. Незабавен отговор от истцата със същата сила и въздействие на обидните думи на Чешмеджиев. Не се представиха документи за разходи за евентуално почистване на буклуците, изхвърлени от ответника в имот на истцата. Воден от изложеното и на основание член 45, алинея 2 от Закона за задълженията и договорите, съдът реши: отхвърли изцяло като неоснователни и недоказани искове за вреди, заведени от Ана Гълъбова против Петър Чешмеджиев.
Закривам съдебното заседание. Сълзи ли видях в очите? Защо се разстроихте? Заради всичко това, което ви се случва. Всички са на ваша страна. Нали разбрахте? Има и такива хора, за съжаление. Явно, освен това, че не си избираме родителите, но може и съседите да си изберем. Не приемайте това толкова лично, защото наистина това, което каза Иван Сотиров, съдия Сотиров, не разбрахте, може би, риторсия на юридически термин и на по-прост език ви го обяснявам. Когато някой ви обиди и ви му отвърнете с обида, това изключва автоматично юридическата отговорност и на двамата, разбирате ли? Тоест, вие сте отвърнала да на удара с удара, така да го кажа. Което е и нормално. Това означава риторсия, за да ви стане ясно защо решението на съдия Сотиров е такова. Много благодаря за уточнението. Аз искам да закрия предаването с тези красиви цветя. Така приключва днешното издание на Съдебен спор. Бъдете с нас и следващия уикенд. В събота ще разгледаме спор между брат и сестра. Много благодаря.